Бомбастичен фит със случайна дреха от контрабанда. Let's go. Да, са затворени очи, ще завъртя 10 пъти сам, защото нямам приятели, които ме завъртят. Ще се убия в някой рафт. Аре бе, къде са всички дрехи? Добре. Опа, аз малко излязох от кадъра. Разбрах си ето тази блузка на Елемент. Са нека е стайлен. Тъй, тя има сиво. Сиво и кафявко. Цялата е. Ако нека видим. Първо ми трябва къси панталони. Мисля панталоните да са това. Или това, така че взимаме и двете. Гри или аз. И знаете ли какво? Един Layering King би сложил една риска отгоре. Често казвам си мисля, че нещо е такова. Ще е доста подходящо. Low can start to like that shit, bro. Започваме да го имаме и сега трябва да си изберем едни от 500 000 обувки. Знаете ли какво? Сега ще съм мега газар и ще избера и шапка. Шапчици, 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 шапчици. Камуфлажна шапка, червена шапка. Имаме фит. О, фитчето. Шапката не дат бадол. Това е фита, уважаеми дами и господа. Кажете какво мислите на тази тениска. Това е файер. Виждате ли? Виждате ли? Виждате ли? Пишете да, уважаеми дами и господа. Yes or as. Yay or nay. Контра или банда. Бай-бай.